Днес снимам в един сервер на Майнкрафт. Така, за първо влизам в него. Нека да отиваме на Survival. Да. Нека първо да разгледаме ларповете, нищо че вече сме на Survival. Ларп. Да, виждате какво написах. Голяма глупост. Сменете. Warp, Equip, Enchant, Event, Food, Idea, Gyro, Jump, Nether, PvP клетка, Repair, Less Info, Rules, Shop, Snake, Sprint, Survival и AXP. Да, това са ларповете. Този сервер и нека да тегляме. Сега първо ще съберем малко дърво, за да си направим инструменти, за да съберем още дърво и да построим на нашата къща. Тук още не може да събира дърво. Ще се върна, когато намеря място, където вече може да се чупи. И след малко. Отново сме тук. Сега намерих място, като щупих едно дърво. И да започваме да събираме. Нека първо да направим един крафтинг тейбъл. Той се прави по този начин. Взимате го и да го сложим. Нека да направим едни пръчки. Но ми трябва още едно дървенце, за да си направим една брадва, която се прави по ето този начин. Слагате тук. Опа, извинете. Трябва първо да си направя още едно дърво. Сега нека да направим нашата брадва. Тя се прави по този начин или по този, няма значение. Да, сега си я взимаме и да продължаваме с събирането. Събрахме първото дърво и да събираме, да продължаваме. Сега ще ви разкажа малко за моите клипове. Моите клипове са основно survival, но понякога има и клипове за помощ, като единственият ми за сега клип за помощ, как да се свържете с хамачи, с вашите приятели. Съм го качил. Надявам се да ви помогне. Вече става вечер, затова нека да си направим един меч. Меча се прави по този начин. Не е сложно. И да, вече имаме меч за самоотбрана. И звънят ми по телефона, затова спирам. И отново сме тук. Това е първата стъпка от нашата къща. Много малко. Започнал съм я съвсем малко. Сега аз я правя този път равна. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тук ги слагам по 4. И така това ще е нашата къща, защото нямам достатъчно материал. Нищо, че мога да събера, но сега просто да не се бавя. Ще направя една малка къща, която ще е 4-6. И сега съм я започнал. Докато ме нямаше, аз я започнах съвсем с малко. Вече сме до около половината от нея. Сега тя мисля да е на 2 етажа, защото освен неоформените къщи, аз обичам и малки двуетажни къщи. Някой път ще снимам и с приятели, както онзи клип
в другия сървър, в който построихме новата си къща, която сигурно и сега и тя е застрашена от сгрифане. Не я построих с Beast от Бенджи, ако знаете неговия канал Баба Миша. Ние сме доста добри приятели. Абонирайте се за него и разбира се за мен, ако ви харесват клиповете му, моите клипове. Ако неговите клипове ви харесват, абонирайте се за него. Даже да не ви харесват моите клипове, аз ще продължавам да пускам. За това не си правете труда да пишете в коментарите, че не ви харесват, защото няма да има никаква полза от това. Няма да имате никаква полза от това. Сега вече построихме нашата къща и да, ето вече, извинете, сложих вратата тук. Слагаме вратите и нашата къща за сега е готова. Пясък ще търсим по-късно. Това беше всичко от мен за този епизод. Дано да ви е харесало и до нови срещи!